Здравейте, аз съм доктор Борис Стоилов, акушер-гинеколог съм и специалист по фетална медицина от Центъра по майчино-фетална медицина в град Пловдив. Ще ви представя видео за най-важния преглед по време на бременността, а именно скрининга в първи триместър. Първо, че датираме бременността, правим скрининг за най-честите генетични заболявания, правим скрининг за гестационен диабет, както и скрининга за прееклампсия. Това е високо кръвно по време на бременността, което може да предотвратим. Тук това, което виждаме, е едноплодна бременност. Вижда се, че бебенцето е едно. Огледахме го от двата перпендикулярни диаметъра, за да видим, че е едно, че няма да се вижда второ бебе. В момента виждаме черепа и мозъка на бебето. Мозъка изглежда като пеперутка. Сега виждаме органите на бебето. Минахме през сърцето, стомаха, а сега завъртаме към гръбчето на плода. Виждат се бъбриците, малко по-ярки и по средата с черни квадратчета и също и гръбначния стълб, който изглежда прав, без изкривявания, без дефекти. Коремната стена е тази част, която виждаме в момента, а това е пъпната връв, която влиза в коремчето. Няма дефекти. Виждаме, че има 3 съда на пъпната връв, а черната част между тях е пикочния мехур, който е изключително важно да го видим на този етап. Във всеки един ехографски преглед ние очакваме бебето да се завърти, за да ни покаже всичките си органи. В момента бебето ни показва сърчицето, което се вижда доста ясно как тук. Сега ще огледаме отделните части на сърцето на бебето. Сърцето трябва да видим 4-кухинния образ, който и на този етап успяваме да го видим с помощта и на доплеровата велосиметрия. Това са цветовете, които виждате на екрана, като виждаме двете части на сърцето, лявата и дясната, и двете най-важни изходящи съдове от сърцето. Това е аортата и пулмоналната артерия. В момента ще чуем сърдечния ритъм, именно и ще видим и трикоспидалната клапа как се затваря. Тя се затваря добре, но бебето се движи доста, така че не ни дава много голям шанс да направим повече измервания. В момента този образ е почти перфектен. Виждате, че през цялото време бебчето се движи и ние трябва да го гоним, така че се съобразяваме с желанието на бебето какво да огледаме. Сърдечната честота е 158 удара в минута. Много важно е по време на всеки един от образите да правим добро увеличение, за да видим всичките части на бебето много детайлно. Сърчицето е около 1 мм в 12-13 седмица, а самото бебе е около 5-6 см. Ето го цялото бебе, което го виждаме от главата до седалището. Това е метода, чрез който датираме бременността още в самото начало. Както виждате, това бебе е 63 мм или малко над 6 см. Ето го и профила на бебето. Сега виждаме носната кост. Това е задната част на мозъка, която е важно да измерим, за да отхвърлим наличието на дефекти на невралната тръба или отворена спина бифида. Последният параметър, който измерихме, е нохалната гънка. Голяма част от бременните жени са чували за тази гънка. Това е един от важните параметри, които мерим, за да изчислим риска за генетични дефекти и по-скоро за синдром на Даун. Правим тези измервания по няколко пъти, за да може да използваме най-точното измерване, защото това има отношение за цялата бременност, пък и крайните резултати, които ще получим като риска за синдром на Даун, както и датирането на бременността. В конкретния случай измерихме 2 пъти едно и също измерване, 1,6 мм.
Сега виждаме и крайниците, или по-точно ръчичките на бебето от лявата и от дясната страна, а това са и крачетата. Както казах, това е един доста детайлен преглед и оглеждаме бебето много, много внимателно. Виждате как са кръстосани крачетата в момента. На този етап дори може да видим и пола, или поне да имаме сериозни подозрения за пола. Това, освен че има сентиментална стойност за родителите, в някои отношения има значение и за нас от гледна точка на генетиката на плода. Ето един почти перфектен образ за измерване на нохалната гънка. И за трети път мерим еднаква стойност 1,6 мм. Като казвам 1,6 мм, разбирате, че ние правим тези измервания в десетици на милиметъра, така че техниката е изключително важна и разделителната способност, която използваме на ехографските уреди. Това, което виждаме тук, е отново пикочния мехур и пъпната връв. Пъпната връв я оглеждаме къде е свързана с плацентата, дали тя е свързана с плацентата в центъра на плацентата, в страничната част на плацентата, а има и състояния, при които пъпната връв може да бъде свързана с ципите, а не с плацентата. За да направим скрининга за преекламсия, или това е високо кръвно по време на бременността, ние правим и измерване или доплерова велосиметрия на кръвотока от майката към плода, или това е измерване на кръвотока на утеринните артерии, двете маточни артерии. Това го правим от лявата и от дясната страна, те съответно са две. В съчетание с измерването на кръвното налягане на майката, някои от нейните фактори, които сме разпитали вече по време на анамнезата, както и измерване на кръвното налягане и биохимични показатели от кръвното изследване, изчисляваме окончателния риск и жената да развие преекламсия, като жените, които имат висок риск да развият преекламсия, им даваме съвети, така че да предотвратим развитието на това тежко усложнение. За пореден път виждаме сърчицето на бебенцето, как тук видя се стомаха. Отново стомаха е изпълнен, той е черен на екрана, защото е изпълнен с течност. Всичките течности се виждат в черно, костите се виждат в бяло, останалите тъкани в зависимост от плъстността им се виждат в разновидност на цветовете. Колкото по-плътни са, толкова по-близко до белия цвят са, колкото по-близки до течността са, толкова по-черни са. Така че това е скрининга в първи триместър. Следващия преглед, който ще очакваме нашата пациентка, е феталната морфология между 19 и 23 гестационна седмица.